Здравейте и добре дошли в 10-я последен урок от нашето обучение. До тук в обучението научихме как работи финансирането от Европейския съюз и как да преценим коя програма е подходяща за нашата организация и проектна идея. Разгледахме по-подробно възможностите по Интерек, Еразъм Плюс, СЕРВ и Творческа Европа. Научихме също къде да търсим актуални покани за финансиране и как да използваме Funding and Tenders Portal, за да намираме и анализираме конкретни възможности. Вече имаме основата, върху която можем да преминем към следващата стъпка – подготовката на самия проект. В този урок ще се фокусираме върху програмите за трансгранично сътрудничество – Интерек, които комбинират елементи и от двата подхода. Ще разгледаме системата GEMS – специализираната платформа, чрез която се кандидатства и управляват проектите по Интерек. Преди да започнете работа с системата GEMS, първата и задължителна стъпка е създаването на потребителски профил. За разлика от някои други системи, тук достъпът е ограничен и изисква регистрация. Регистрацията се извършва чрез създаване на акаунт с имейл и парола, след което се получава достъп до конкретната програма, например Интерек Румъния, България. Важно е да се използва служебен имейл и да се създаде профил на правилния човек в организацията, тъй като този профил ще бъде свързан с всички бъдещи проектни предложения. След успешна регистрация и вход в системата, първото нещо, което виждате, е така наречения дашборд, началния панел на потребителя. В горната част се намира логото на програмата Интерек и информация за конкретната програма, в случая Румъния, България. Това показва, че GEMS работи на ниво програма, а не като обща платформа за всички възможности. В началния панел се намират основните секции за работа в GEMS. В Notifications получавате съобщения, свързани с вашите проекти. В My Applications виждате проектните предложения, по които работите, а в Call List се намират отворените покани за кандидатстване. От Call List избирате подходящата покана. След избор на покана можете да започнете създаване на проектно предложение. Системата ще създаде нова апликация, която ще се появи в My Applications. Това е началото на реалната работа по проекта. При Интерек обаче има едно важно условие. Проектът се разработва съвместно с партньори от различни държави. Затова партньорството трябва да бъде изградено още преди започване на формуляра. Формулярът в GEMS е структуриран по различен начин от другите системи. Той включва секции като партньори, дейности, резултати и бюджет. Особено внимание се отделя на сътрудничеството между партньорите. Тук няма да навлизаме в детайлно попълване на проекта, а ще разгледаме структурата, за да разберем логиката на кандидатстването. Една от първите и най-важни секции е тази за партньорите. В Интерек проектите винаги има водещ партньор и поне още един партньор от друга държава. Водещият партньор носи основната отговорност за проекта и координира дейностите. Затова правилното въвеждане на партньорите е важно. Следващата важна част е описанието на проекта. Тук се въвеждат целите, проблемът, който се адресира и очакваните резултати. Важно е да се покаже ясно защо проектът има трансгранична стойност, т.е. защо трябва да се реализира съвместно между държавите. Това е основният критерий, който отличава Интерек проектите от други типове финансиране. В секцията за дейности се описват конкретните действия, които ще бъдат реализирани в рамките на проекта. Те трябва да бъдат логически свързани с целите и да водят до конкретни резултати. Важно е да се покаже как партньорите работят заедно, а не независимо. GEMS изисква и ясно дефиниране на резултати и индикатори. Това са измерими показатели, които показват успеха на проекта. Те са свързани с програмата и често са предварително зададени. Изборът на правилни индикатори е ключов за одобрението. Бюджетната част е една от най-сложните. Тя включва разпределение на разходите между партньорите. Всеки партньор има собствен бюджет, който трябва да бъде обоснован с конкретни дейности.
Това изисква добра координация между всички участници в проекта. В GEMS има и секция за управление на проекта, където се описва как ще се координират дейностите и партньорите. Това включва комуникация, вземане на решения и контрол на изпълнението. Добрата организация е ключова за успешен проект. Системата позволява проектът да се попълва постепенно и да се записва на различни етапи. Това дава възможност за работа в екип и за преглед преди финално подаване. Важно е да се използва тази възможност и да не се оставя всичко за последния момент. Преди подаване е необходимо да се направи цялостен преглед на проекта. Това включва всички секции и въведени данни. Описание на проекта, планираните дейности, очакваните резултати и бюджет. Системата може да сигнализира за липсваща информация, но не проверява качеството. Затова финалната проверка е изключително важна. В този курс разгледахме основните възможности за финансиране от Европейския съюз. Видяхме, че финансирането не е еднородно, а се реализира чрез различни системи и механизми. Преминахме през две основни платформи – EU Funding and Tenders. И GEMS, като всяка от тях, има своя логика, изисквания и подход към кандидатстването. Най-важният извод е, че успехът не зависи само от добрата идея, а от правилния избор на програма, добра подготовка и разбиране на процеса. Европейското финансиране предоставя реални възможности за развитие, но изисква стратегическо мислене, планиране и ангажираност. Организациите, които успяват, са тези, които не просто кандидатстват, а разбират системата и я използват целенасочено. С натрупаните знания от този курс, вие вече имате основата да направите първата стъпка към успешно участие в европейски проекти. Следващата стъпка зависи от вас. Да приложите тези знания и да направите информиран избор за участие в европейски програми. Европейското финансиране не е въпрос на късмет, а на подготовка.